Намираме се в Тунела. Габрово. Това е магическо място. На събитието да разкършим котките. Има среден панаир. Доколкото знаме, преди поне 40 години имали са, както последствие разбрах, идея тук да минава около ръстен път, който след това евентуално да се върже с някакъв друг вариант за шипка и в един момент спират и до там. Намираме се пред тунела над 6-ти участък. Този 6-ти участък е известен на всички нас с опазването на старите сгради, с кълдърмите, с специфичния облик, който дава за града. Честно казано, като човек, който последно идва от тук в 9-ти клас да пуши цигари е там отгоре на покрива на тунела, така да се каже, сега да го видя в това състояние много приятно ми става. Че има живот, че се случват неща, че кипи някаква енергия. Хората са много цветни, много шарени, много е хипстърско, много е приятно. Най-много ме кефи, че има живот. Едно такова пространство, в момента в който е изпълнено с живот, то почва да пулсира, да има собствен ритъм и да се грижи само за себе си. Красиво е, уютно е и е някакво такова творческо и готино според мен за хората. Струва ми се супер, че има нещо случващо, защото преди беше... Най-много ми хареса, разбира се, това, че сте изчистили и украсили този тунел и че той вече е пълен с хора. Това определено е най-важното и това, което най-много ми хареса. Отнели около 3 месеца ни била подготовката. 1 месец активна работа по изработване на декорацията с много доброволци, с много приятели, които идваха да помагат. Част от тях за изработката на декорацията, друга част от тях се включи в почистване на тунела и подготвянето му, за да може тук изобщо да се случи нещо. Има едно ядро от млади хора в Габрово, които движат много такива културни инициативи и наистина мисля, че имаше нужда от такива неща, поредица, които се случиха. Аз имам една идея, която всъщност не е лично моя, може би, или съм поредният човек, който се е замислил, че може да стане много добра зала за катерене. И не само за катерене, ами да бъде едно споделено пространство, което в определени периоди ще се използва за стена, други може да има всякакви социални, културни и въобще други събития. Тук съм! Спокойно! Всичко ще бъде наред на карнавал в Габрово! Това може да стане зала за каране на кънки, съчетано с дискотека. Култура се представям да има в тунела. Тук може да стават всякакъв род концерти, всякакви стилове. Намираме се в задънения тунел на Габрово. Винаги съм си мислил, че е изход, но в момента не съм сигурен. Или с други думи, място с неограничени възможности и потенциал.